Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Биспорт ТВ. Включваме се на живо от залата на Първа езикова гимназия в Варна, където току-що прозвуча и първия серийски сигнал на второто полувреме на срещата от третия кръг на републиканската хамална група при мъжете между Спартак Варна и състава на Левски. 21-12 след първите 30 минути за варненци. Най-резултатен в техните редици е Йордан Попов. Ето и останалите за Спартак, които са в бял спортен екип. Вратари са Емилиан Стефанов с номер 1, Ерсин Хюсин с номер 12 и Николай Петров с номер 16. Останалите за Спартак са 3 Йордан Попов, 6 Любомир Митков. Сега едно технично изпълнение, Греда Залевски. 7 Мартин Тодоров, 8 Евгений Пантелеев, 9 Милен Жеков, 10 Георги Стоянов с 4 попадения, 13 Здравко Славов с 3, 14 Владимир Няголов с 2 гола, 11 Александър Николов, 19 Тодор Милев и 71 Кристиян Меториев, наставник на домакините Веско Станков. Гостите от Левски на вратата с номер 16 Мариус Луканов, с 3 Александър Колчев, с номер 6 е голмайстора Диан Василев с 5 попадения, с номер 7 е Георги Христов, капитана на отбора, с 2 гола, 11 Георги Илиев, 17 Иван Боянов, 18 Благовест Димитров, 22 Светослав Сашев, 55 Метин Мюртезов, 69 Мартин Кутов и номер 77 Светлин Георгиев, наставник Иван Илиев. Съди на тази среща Александър Станчев и Станислав Димитров от Каспичан, делегат на Българска федерация хандбал, Митко Добрев от Добрич. 9 метра ухвърляне за гостите от Левски. Тук до мен отново е Росен Добрев, президента на домакините, с когото започнахме и завършихме първото полувреме с много интересна тема за кога хандбала ще стане спорт поне номер 2 или в призовата тройка у нас. За тези от вас, които са пропуснали, отбелязваме едно попадение сега на номер 11, Георги Илиев, 13-то за Левски, 21-13. Ще дам отново възможност на Росен Добре да довърши тезата си с това. Той започна, че хандбала от 99-та година е загубил битката с волейбола и баскетбола. Сега обаче на какъв етап се намира хандбала и с тези големи спортни форуми, на които е домакин не само Варна, а и останалите градове, и Габрово също трябва да кажем. Успява ли да догони волейбола и баскетбола хандбала в момента? Аз това съм казал и ще го кажа, че ние до 18 годишна възраст, когато са юношеските възрасти, държиме едно добро ниво. Но когато вече се стане въпрос за професионализъм, ние отстъпваме страшно много, защото при нас няма професионални клубове. Всичките са аматьори и там е разликата между баскетбола, волейбола и хандбола. Докато ние не станем професионален спорт, ще бъдем на това ниво. И затова идеята е чрез тези първенства да популяризираме все повече и повече хандбала и дано да има и повече спонсори, за да можем да го направим наистина професионален спорт. Имаме наистина добри състезатели, естествено при когато е професионален спорт, ще има и чужденци. Това ще допринесе максимално за да може самите играчи да израснат, да има по-силен национален отбор. Не казвам, нали, може би една от грешките и на баскетбола, което сме го коментирали, че прекалено много чужденци играят, което от друга страна пречи да има български силен национален отбор. Но мисля, че това не трябва да се допуска. Трябва да е първо да се станем професионални, второ чужденците да бъдат една малка част, но да бъдат качествени и да допринесат за развитието на състезателите, защото различни школи, различни страни предават умени, това придобива израстването на нашите състезатели. Тоест чужденци не на килограм, така да кажем, както се взима в някои други спорти. Да, разбира се. Значи за мен чужденците не трябва да представляват специално всеки един спорт повече от 30%. Защото вече се губи истинското, губи се за състезатели за националния отбор. Да, за много помага, но примерно за много и пречи.
Така, пета минута от началото на второто полувреме на двубоя между Спартак, Варна и Левски от третия кръг на мъжкото ни хандбално първенство. 23-15 за домакините от Спартак. Отново видяхме още едно попадение за младия Митков. Вече 5 гола на неговата сметка. Йордан Попов е най-резултатен с 6. Георги Стоянов също има 5. Здравко Славов е с 3. А от гостуващия тим, ето това е играча с номер 6. Диан Василев така прави най-добро впечатление като топ реализатор. Много здрав физически. С 5 гола. 23-15 и ново 9 метра ухвърляне. Спартак виждаме, че варира от 6-0, 5-1. Зависимост от съперника ли са тези тактически постройки, които прави щаба на Макините? Даже това е по-скоро от 3-2-1, по-активно, отколкото, отколкото 5-1. Но това е начинът, активна защита. За да може да караме отлично от тръгва проява пак на Николай Петров. Хубав пас. Отлична изява на вратаря Марио Луканов, който също е национален състезател. Те са заедно с Николай Петров, вратаря на националния отбор на България. Едно изключително добро момче и добър състезател. Евгений Пантелеев от вашия отбор с номер 8, също един от младите. Да, ми просто нямаме стари, така да се каже, но... Шести гол за Диан Василев. Наистина предполагам, че ти прави печене на теб, момчето с номер 6 от Левски. Много така добри изяви. Да, ръстово, високо, има силна... силна... дясна ръка. Има още какво да се желая, но той е млад и мисля, че е 19 годишен, пътя е пред него. Ето това показва, че ние също имаме хубави състезатели, но трябва много да се работи. Проблема другия, който ни куца в българския хандбол и наскоро си го споделяхме, кога ще има много желаещи треньори, които да се занимават с тази професия. Аз го споделих и пред други треньори, когато станат така платени, както учителите по физическо възпитание, въобще учителите, за да има желаещи да се занимават. Наистина бюджетите са ограничени и няма такава възможност да се дава средства за треньори. Колкото и да иска, защото виждате, ние сме състезателите са 16 на брой, отделно треньори и това е при всяка една възраст, където не е индивидуален спорт с едно състезание в годината или най-много две, ние сме на цикъла като във футбола. Играеме всяка седмица, това са разходи, които те пари трябва да се подсигурят, то е най-важното участието. Това е големия проблем и може би това е и един съвет към Министерството на спорта на самата държава да отдели време, за да може да има млади треньори, защото аз се радвам, че в нашия клуб ги има и благодарение на Пенко Златев толкова много дал за варненския и за българския хандбол, че в годините успя да подготви и Веселин Станков, и Владимир Нягов. Благодарност тук и на Снежана Желева, дългогодишен треньор. Момчетата, които ги виждате, това са всичките неен продукт. Те са тръгнали от 10 годишни, от малки. Така че наистина това е пътя, но трябва да има и млади треньори, за да може те да се изграждат и да подготвят млади таланти, да трупат опит и това е пътя. Така, обелязваме резултата. Вече 9-та минута от началото на втората част. 26-16 след първото попадение на младия Евгений Пантелеев. Както каза Росен Добрев, няма стари. Тук споменахме, тук мога да допълня аз и още един от златното поколение на варненския тим, Чавдар Чернев, пък и начало сега на състава на Шумен. Така че още един така, от най-те специалисти. Да, примерите са много и Христо Данаилов също на Чардафон, но въпросът е, че трябва още повече
състезатели и треньори и самите състезатели да изявяват желание. Аз се радвам, че Йордан Попов в момента изявява желание и иска да се развива като треньор и в момента кара магистратура в Шуменския университет, който ще бъде готов, ще завърши, дай Боже, през 2021 и иска да бъде учител по физическо и също време и треньор по хандбол, което мен много ме радва. В момента, както знаете, от спортно училище повече от състезателите завършват с квалификация помощник треньор и имат възможност да тренират по-малки деца, което ние също в момента ще го направим в повечето училища, за да съберем по-голям кръг от състезатели в най-малките възрастови групи, за да може подбора да е по-голям и повече деца да се занимават с хандбол. Наистина правилна е линията. 27 на 16 добре, 40 минути от началото на двубоя и 6-ти гол на Митков, който е поредната голяма надежда, която днес поне според мен е приятната изненада в двубоя. За Йордан Попов знаем, че може да отбележи, както и за Георги Стоянов, но специално за Любо Митков. Наистина добило самочувствие със всеки изминал момент, така и надявам се по-често да намира място в състава на Спартак. Сега отново ще една хубава атака. Грелата този път помогна на гостите от Левски. Продължава постепенното нападение Георги Стоянов, а за Йордан Попов наистина това е добра алтернатива за неговото бъдеще, защото ми е решил да се занимава с това поприще. Предполагам, че знае, че е много по-трудно от друга страна на барикадата и ще го разбере. Естествено, това са неща, които, както има една приказка, поговорка, по-скоро българска, всяко дърво свирка не става, но не всеки добър състезател успява да бъде и добър треньор, но радостното е, че той изживява желание да се занимава с любимия му спорт. И мисля, че колкото повече такива момчета има, които се захванат с треньорската професия, дай Боже, един ден и финансите да бъдат такива, че заслужават този труд да се заплаща заслужено, да има и повече специалисти млади, които да се занимават с спорта хандбол. Сега видяхте малко така екстравагантно изпълнение от страна на Георги Стоянов. Прехвърли вратаря, но прехвърли и вратата от седмия метър. Две минути наказание, поредна добра изява на Николай Петров. Хубав пас към младия Пантелеев. Той към Йордан Попов отлично разиграха тук и много със самочувствие и хладнокръвие. Втори гол за Евгений Пантелеев прави резултата 28 на 17. Отбора на Спартак вече е в пълен състав. Все още чаква Благовест Димитров от състава на Левския се появи. Надявам се, че няма да се разсърдите, че така с Росен Добрев не следим това, което става на терена, но ми, че резултатът достатъчно говори 28 на 17 за Спартак срещу Левския. Пък наистина, според мен, поне по-важно е да научат тези зрители, които така отскоро наблюдават хандбол в ефира на Билан Биспорт ТВ или пък не са наблюдавали, да разберат, че и този спорт има място под слънцето. Както казваме, цар футбол, но останалите спортове също имат своите почитатели. Сега още едно добро изпълнение тук на Светослав Сашев. Трети негов гол, 28 на 18. Все още отбора на Левския са човек по-малко. Ще се възползват ли домакините? Сега опит за технична игра не се получи. Георги Христов, макар и опитен също, можеше да завърши, но забави се и видяхте сега. И колкото и така малка да е резервната скамейка, къса бих казал на Иван Илиев и той се опитва да прави ротации. Накуцва Сашев, затова бе сменен. Преди малко видях и доктор Кьосев, доен на спортния диспансер, който може би има една внезапна проверка. Не знам. Или наблюдава просто добро? Наблюдава добро, това бих казал. Дошъл да наблюдава двубоя, което е радостно, че идват да гледат хандбол. Знаете, че доктор Кьосев дълги години беше и доктор на националния отбор на България. Винаги е преко свързан и с организацията по време на европейските първенства, така че ние работим заедно. Искам да изкажа неговата благодарност, нали, за това, което се случва винаги, когато дори да има някакви контузии, той винаги
той винаги се отзовава. И мисля, че това е правилният начин. Да, все пак да кажа, че като зрител е в момента. Отбелязваме още един гол на Йордан Попов. Седми за него, 30 за Спартак. 8-ми той е за Йордан Попов. 30-18. В средата сме на второто по време. Минутата е 44-та и 5-та. Тук вече Иван Илиев също не издържа и ще вземе правото си на прекъсване. Интересно виждам, че получава указания по телефона. Не знам, може би говори. Но по-важното е, според мен, понече отбора на Спартак. А сега Георги Христов пък виждам, че влиза в диалог с един от двамата съдии. Не знам за какво бяха претенциите. Аз не видях да има някаква спорна ситуация, но явно спорът, не знам, ти видя ли за какво? Ами пуснаха авантаж и имаше нарушение. Пуснаха авантаж. Топката отиде при състезател на Левски, но той не можа да я улови и затова дадаха свободна игра. Тоест няма основание да... 50-50. Аз видях ситуацията от тук. Така, тук е момента да ти споменава така набързо, обаче минахме, че това първенство, което трябваше да бъде юли месец, ако не се лъжа, е прехвърлено за януари. Това вече окончателно ли на това, на конгреса, който беше в Виена, потвърдиха ли, че ще бъде първенството през януари във Варна? Да, имаше опасност да не бъде, да пропаднат всички първенства, но се взе разумното решение, защото едно цяло поколение оставаше без изява. А дали ще бъде с публика или без, това може би на момента ще се решава? Значи и както и в момента Европейската хандболна федерация разрешава публика според вътрешните наредби и мачовете от Шампионска лига и мъже и жени. И както и за квалификации за националния отбор, според местната антиепидемична обстановка. Да. В момента виждате изцяло юношите старша възраст на отбора на Спартак. Само един Владимир Няголов е по-опитния. Всички други са от младежите до 19 години на Спартак. Да ги споменем с номер 6, това е Любомир Митков, с номер 7 Мартин Тодоров. 8 е Евгений Пантелеев. Казахме вече Няголов, с номер 9 Милен Жеков от началото на двобоя и с номер 11 Александър Николов. Все надежди, които за в бъдеще, с номер 19 Тодор Милев, наистина само юноши, с изключение на Няголов. Така прави чест на Вицене Станков, че въпреки комфортния аванс, има още 15 минути до края. А знаем, че хандбал е динамична игра, ново 2 минутно отстраняване сега за номер 9 Милен Жеков. Доста здрав физически. И сега възможност за Левски при 31-19 да стопи малко пасива тази 46-та минута. Споменахме преди малко, ти говори и за треньорите. Да кажем и за нашите серии, доколкото успях да прочета, Горецов и неговия партньор в двойката, нашата международна двойка, е получила поредния престижен наряд в ЕХФ. Да, свириха Шампионска лига група в фаза жени и то два от претендентите за спечелването на Шампионската лига. Георг Ауди, ето е шампион европейски клубен няколко пъти. Така че наистина виждате в момента са четирима, да? Са четирима, двама изгониха, но въпреки това успяха Любомир. Може би с самочувствието, което трупа вече в мачовете, успя да отнеме топката. И това е радостното. В момента, в такива моменти се трупа самочувствие при моите състезатели. Ето веднага след един много хубав финт на Тодор Милев, успя да отстрани и да направи преимуществото на гостите само с един човек повече. Има повече пространство пък си. Абсолютно. Това е израстването на децата. Браво, ето един 17-годишен състезател, как придобива самочувствие, така трупа опит. Виждате и от скамейката, по-опитните състезатели ги аплодират, им се радва, защото и те са били на тяхното място.
Така 32 на 19 след попадението на Милев. Сега вършат едно попадение чрез Иван Боянов. Второ за него. 32 на 20. Минутата е 47. Най-резултатен е Йордан Попов с 8. Митков младия с 7. Георги Стоянов с 6, но той вече на пейката. С 7 е и Диан Василев от състава на Левски. Все още 4-ма и въпреки това продължава да бележат отново Милев. Явно ще се говорят за Тодор Милев в бъдеще. Аз искам да се говори за всичките, не само за индивидуални качества. Да, те са важни, защото много от срещите има, когато индивидуалните качества могат да победят, но хандбалът, колективна игра е супер важно да се говори за колективизъм. Ето едно, още една отлична изява на Николай Петров. Това момче се развива и съм изключително радостен, че е част от клуба. Юноша, виждате, на 18 години е основен състезател, без да е оспорвам качеството на Ерсин, но в много от нещата, много от мачовете започва титуляр. В момента виждате изцяло, без Владимир Нягов, цялата детско-юношка школа. По този начин младежите трупат и опит. Да, разбира се, че има и такива грешки, но това е част от... Мартин Тодоров сега е отстранен. Да кажем, че аз поне не помня и не знам да има друг отбор в А-група, в хандбала, при мъжете с трима равностойни върт. Двама и трети, който е по техните стъпки върви. Ами... Имало е много такива примамливи идеи за по-опитен вратар, нали, който може да реши много ситуации, но... Те момчета са заедно от 10 години. Нали, говорим за ядрото, което е по-опитните състезатели. И знаете ли колко е трудно в един такъв момент да оставиш пейката един Николай, един Ерсин, един Емо? Спираш им развитието. И винаги сме се стремяли да ги развиваме и мисля, че не трябва да се съжалява. Добре, ще станеш шампион. И тяхният път ще дойде. Дали е тая година, дали до година. Отбора ще бъде. Това е отбор на бъдеще. Тоест, както винаги си казвал, стъпка по стъпка не е работа на парче, временен успех, фойерверк и след това завение. Има много примери. Естествено. Дори, ето, давам ви примери с отбора на Локомотив, който аз съм бил част от него в началото години наред. Тогава те имаше много силна детско-юношка школа. В последните 5-6 години те нямат абсолютно нищо. И ето при една такава ситуация, която настъпи, се наложи мъжкият отбор целия да бъде разформирован. Докато давам пример при нас, 2-3 пъти се опитаха да вземат. Не чисто хамбал на неща, да вземат състезатели. Как знаете, гръбнака на Локомотив беше изцяло изграден от юноша на Спартак. Но ние винаги благодарение на юношите успяхме да направим така, че Спартак винаги да има мъж, отбор в А-група мъже. Така 33 на 22, напомням за резултата. 10 минути преди края на тази среща Спартак със сигурност ще стигне до успеха. Единствената интрига е с какъв резултат. Така ние продължаваме разговора с Росен Добрев. Доста интересни теми. Интересно е на терена, тъй като младежите и юношите на Спартак с самочувствие вече играят също. Бих казал и връзниците си от Левски, с изключение на Георги Христов. Още едно добро попадение. Първи гол за номер 11 Александър Николов. Е това 34 на 22. Това означава, че може би и юношеските национални отбори, както ти каза, до 17, 18, 19 години, като имат повече игрови опит в родното първенство, така се дига и конкуренцията и нивото. Да, разбира се. По този начин чака ги европейско първенство. При тях ще се сблъскат с едни много силни национални отбори, които тая
тяхна школовка, което ние им даваме шанс, нали, участието в мача в А група и тяхното първенство, което го имат, да придобият опита, който е необходим и да помогнат по този начин на националния отбор. Например, вие сте, предполагам, си спомнят, че групите, които през януари ще наблюдават в Дворец на културата и спорта, надявам се в ефира на B1B, нашия отбор, в коя група и останалите участници, да споменеш поне най-важните от тях. Ами, това са Фариорските острови, това са на практика дъчани, знаете, дъчаните се... Да, мнозина се усмихват, като кажем Фариорски острови, но... На всичките им състезатели играят в датското първенство в Висшата лига. Участват и в чужбина. Беларус, традиционно силна държава в хандбола. Чехия, Словакия, това са силни държави, които са в величина. Естествено. Така че ще се радваме на голям хамбъл по време на... Целта каква ще бъде според теб? Не само трупане на опит, надявам се, и добри игри. Ето за това става въпрос. Виждате по-малките състезатели от школата, виждат, че мъжкият отбор дава шанс на състезатели от по-малките възрастови групи да се изявят, да ги дават по телевизията, да се пише за тях, да се говори. Това е... За мен е... Ето една отлична изява на Емилиан на вратата. Това им дава увереност, че ние като клуб даваме възможност на... Да, даваме възможност на нашите състезатели да продължат и след навършване на мъжка активна дейност да спортуват, да се занимават с любимия спорт. Не е напразно тези 10 години, в които те са тренирали и да нямат никакъв шанс за реализация. Наистина хубав личен пример. 23-та минута на второто по време, вече 54-та от 6 до края на двобоя. Сега ще има 2 минутно отстраняване. Отново на номер 9 Милен Жеков. Не е съгласен той с това, но такова е решението на съдийския тандем Станчев и Димитров. 36 на 23 за състава на Спартак. Очертава се изразителна победа. Да видим сега обаче дали 9 метрово хвърляне ще има тук. Това, което прави впечатление, е, че нали, което се очаква, когато влязат юношите, резултата да бъде намален. Напротив, юношите го увеличават, защото се получава така в един матчове, мъжете им пада тонуса, докато при юношите играят на 100% и те успяват да натрупат аванса допълнително. Това е психология, която трябва наистина да... Наистина всеки един да обърне внимание. Виждате, че когато влязоха юношите, резултата беше 10 гола за Спартак. В момента е 13. Това значи, че ще играят на върха на възможността, за да направят, въпреки многото отстраняване. Да, и с човек по-малко, дори с двама. Успяват да направят разликата в по-голяма, което е радостно, и това показва, че наистина юношите не отстъпват и се борят за титулярното си място и по нищо не отстъпват на батковците си. Сега прекъсване за Веско Станков, предполагам, за да глътка въздух, може би, два ли някакви указания. 6 минути при края, 13 гол аванс. Ами, Пенко Златев е треньор на тая възраст до 19 години и той използва момента да им каже нещо специално тактически, къде трябва да наблегнат, за да може да бъдат подготвени. Другата седмица почва и тяхното първенство, така че те ще имат и изяви в собствената си възраст. Обикновено винаги с голяма кошница тръгва Спартак и в юношеските първенства. Там на всяка цена ли е първото място, и при 18, при 14, при 16, при другите възрасти. Винаги сте сред призорите, но... Не, има школи, които в дадени възрасти, знаете, това е една, как да кажа, има различни поколения. Има, например, на 19 може да е много силно, на 16 да е леко колебливо, да не е чак така възможност. Но ние залагаме нашите юноши да почнат да участват на държавни пенали след 14 години. Вече когато са готови вече за да играят хандбол.
При 10-11 годишните гледаме и селекцията да са с малко по-високи момчета, да могат да се селектира, защото хандбол е много силен, силов спорт и трябва да имаш и ръстови състезатели. И не пребързваме с решението си на всяка цена да бъдем при 12-10 годишни. 10 годишни искаме да ги впечатлиме и да ги запалим по играта хандбол. Надявам се, че и всички останали клубове така процедират или поне повечето от тях. Макар че все още има отбори, които разчитат и така на гастролери, ако мога да кажа. Но все по-малко остават, както и ти каза. Принуждават се да развиват школата, защото няма откъде да идва смяна отдолу. Да, годините се минават. Има се предел на възрастта на хандболната. На хандболната възраст, която един състезател. Ето даваме пример. Една отлична изява на най-възрастния Георги Христов опита да прехвърли Емилиан, който го затвори и не му позволи да реализира гол. Да, все пак да кажем, че в нашето първенство има и играчи над 40 години. Така Илян Илиев и Миро Симеонов и други. Да, но това е до време. Хубава контра и първи гол за Милен Жеков, който след добрите си игри в защита сега се прояви в атака. 37-23. Наистина добиха самочувствие и все по-така смело атакуват отбора. Така доста унила гледам, че е пейката на Левски. Има настроение пък на другия лагер. А също добро включване, да кажем, на Емилиан Стефанов. Ти го похвали на няколко пъти с добри изяви. И в защита все по така твърдо в рамките на позволеното играят. Ами да, хандбола не е за мекушави хора. Това е една мъжка игра, която е пълна с единоборство. Виждате Тошко как влезе с почти двуметровия състезател от Левски. Влезе в единоборство, без да се страхува и се спечели предимство. Ето и Кристиян, здраво, не дава шанс също на две глави по-високия състезател на Левски от него да успее да наделее. Нямат опция. Левски видяхме, че са затруднени. Да, в момента възпитаниците на Веселин Станков и Пенко Златев играят много активно, много агресивно и дават шанс на отбора на Левски да реализира положение и заедно с отличните изяви на Емилиан. Мисля, че напълно заслужено увеличават разликата си 3 минути преди края на двубоя. 37-23, както и ти каза, 3 минути преди края на двубоя. Преди да завърша аз с статистика и официално да помоля още веднъж Росен Добрев така за едно резюме на този първи двубой. И пак да повторим още веднъж амбициите на Спартак за това първенство. Амбициите винаги са били големи. Винаги сме искали да бъдем сред призьорите, но нека да играем за матч на матч. Може би турнира Хънков, който го спечелихме, даде една отлична възможност и мотивиране, но по програма, както се отказаха, не сега това прекъсване, може би и до там и контузиите повлияха в първата среща, но Спартак ще е фактор в това първенство, съм убеден. Предстои ни гостуване на отбора на Локомотив Мездра и след това... Ценоваци би трябвало така да... Ако играят момчетата както трябва, не трябва да имаме проблеми и да се готвим за супер сериозния матч с отбора на Пирин Гоце Делчев, на който сме домакини. Да, на 24 октомври отново в ефира на Билан Би Спорт ТВ, ако не се лъжа, 24 беше от 17 отново залата тук на Първа език. Да. Аз благодаря на Росен Добрев, оставаме малко повече от минута. Ще кажа малко и статистика за любителите на числата след тази атака. Една минута и 10-20 секунди до края. 38-24 за състава на Спартак. Най-резултатни за домакините са Йордан Попов с 8. Любомир Митков също има 8 гола. 6 за Георги Стоянов. 3 за Здравко Славов. Още едно страхотно изпълнение. Трети гол за младия Милен Жеков.
39 на 24 наистина. През второто по време наблюдаваме апотеоз на юношеската формация на Спартак Варна. За отбора на Левски, както Иван Илиев сподели, че се търде далеч от истината, но освен опитния Георги Христов и младите покрай него, да отличим Диан Василев с 10 гола. Това е топ реализатора на Левски. Единствен, който може би поддържа огъня, с номер 6 и отново го виждате в момента. Този път реши да комбинира. Малко странно попадение на Метин Мюртезов. 39 на 25 и може би последна атака. Ще закръглят ли попадението си на 40 домакините? Имат на разположение, предполагам, ще атакуват последните секунди, да не дадат шанс на състава на Левски за атака. Младежката формация, изключение на Няголов, както казахме. Последни секунди разиграват сега. Кой ще завърши тази атака? Сирийски сигнал с малко колебание. Се 5-6 секунди преди края. Така да видим, то времето изтече вече редовното. Но ще последва изпълнение. Така че Александър Николов, доколкото виждам, има шанс да сложи точка на спора и да оформи крайният резултат. Убедителна победа за варненския тим. Да видим с колко след това изпълнение на номер 11. Много тегнещо изпълнение. Чувате и публиката. 40 на 25 отборът на Спартак Варна разгроми състава на Левски, очаквано в среща от третия кръг на мъжкото ни хандбално първенство, което наблюдавахте в ефира на живо на Биланби Спорт ТВ. След сега ще ви предоставим най-интересните моменти от второто по време, докато ги наблюдавате. Аз ще се опитам да взема и мненията на двамата треньори. До мен е наставникът на състава на Левски Иван Илиев. Господин Илиев, 25 на 40 като резултат, тежка загуба. От резултата явно не сте, от играта доволен ли сте на вашите момчета? При тая загуба не мога да кажа, че съм доволен от играта, но не мога и да коря момчета, тъй като ние от години наред традиционно играем се с юноши. В момента вие видяхте, че освен на капитана Георги Христов, който можем да разчитам, и на Иван Боянов, десния гард, и Диан Василев, левият гард. Който отбеляза 10 гол. Да, да, и които са юноши до миналата година. Всички останали, с които играем, са набор 2002, сега са юноши 19 годишни. Включително... Целта е обиграване. Да, включително и вратарчето, който така мога да кажа, че е национален състезател в тая възраст, както и колегата му от Варна, момченцето го познавам. Всички останали са 2002, даже в моменти пускахме от юноши младша възраст.
които са 2005-2006 набор. Просто обиграваме отбора. Имаме и опитни състезатели, защото много пъти ни задават въпроса, че коренно различно играем и навън и в къщи. Така е, защото както в повечето клубове, така и при наши по-големите, по-опитни състезатели ходят на работа, нямат възможност да пътуват. Но това е болка, може би, на целия ни хамбал. Това не е на обществена тайна. Но мога да кажа, че са мъчиха момчета, но просто не са достатъчно обиграни. В тази връзка с този млад състав, какви са целите на Левски, предполагам, оцеляване в елита? Ами не точно така. Те целите ни са били винаги едни, да играем в елитната група. А докъде ще стигнем и сега, това е все още третия кръг. Предстои още много кръгове, има и други състави, които играят така с млади състезатели като нашите. Предстоят домакинства, ще видим и в края. Целта ни е да участваме, за да можем да радваме нашата публика, но за съжаление с тая пандемия, която е, те първа разрешиха публика, на практика не можем. Друго, което се отрази лошо върху целия клуб, е както коментирахме залата. Ние 2 години нямаме зала. Едната година играеше отбора само на гостуване. Тази е причината, може би имаме 3 опитни състезатели, които играят в момента в 8, Ловеч, на които също разчитаме. Това не е малко. Това е един вратар, пивот, гард, десен. Но това е, който където иска там да играе. Ние си почваме с младите момчета, няма да ги корим, не ги корим за нищо, не ги обвиняваме просто. Нашите указания са да играят край опитния Георги Христов, да го слушат какво отговори, защото в един момент ще останат само те. Така, благодаря на Илян, ви желая лек път към Левски и успех в следващите двубой. Благодаря и аз за интервюто, рядко се случва да ни вземат. Надявам се да има пак повод. Сега очакваме Веско Станков тук до мен. Наставникът на Спартак. Още веднъж да повторя, докато той идва към нашата камера. 40-25 Спартак разгроми Левски в тази среща от третия кръг на мъжкото ни хандбално първенство. До мен вече е честита победа. Резултата красноречиво говори, но пак второто повърне, като че ли по-важното и по-хубавото е, че юношите така се самочувствие показаха много добра игра. Да, така е. Успяхме първото по време да направим така комфортна разлика, за да могат те, когато влязат, да има така едно спокойствие вътре, да покажат своите качества. Предстоят им на тях тежки битки и те ще са бъдещето на мъжкия отбор. След като спечелите турнира Хънков Бургас, имахте така една непредвидена пауза матча с нея сега, който последно ме бе отложен. Това ли е част от причината да загубите така важния двубой с Шумен или има и други комплексни причини? Благодаря. Така поне каза Росен Добрев. Благодаря за въпроса. След спечелването на турнира се появи една пауза съботата, която търсих по всяка цена да я заместя с контролна среща или с отбор, с който да държа това ниво, нали, което горе-долу успяхме да постигнем там. Провалиха ми се плановете за контрола. Изиграхме един скован матч в Шумен. Не искам да се връщам назад. Днеска дори малко се пролича в началото и в момчета. Надявам се, че паренството е дълго. Едва втори кръг сме. Ще има доста изненади тази година. Да, и в тази връзка, освен състава на Шумен, който явно се подсили с доста играчи на Локомотив, вече го няма Локомотив, може би Пирин, Чардафон, 8. Виждаш ли така няколко отбора, които ще се борят за топ 4? Ами да, ако трябва... Отсъствието на Локомотив? Да, ако мога да ги изброя, и Ловеч със силен домакински отбор, Пирин, Гоце Делчев, Локомотив, Горна Оряховица, играхме финал с тях на Бургас. Значи това са отбори, които ще играят до последно тази година и ще са фактор в класирането. Така дълга скамейка, така ще разчиташ ли се повече на юношите? Ами... Имате и 3 контузени, да не забравя. По принцип това е и политиката, нали, на клуба, да подготвя кадри, да ги влива в мъжкия отбор. На мен това лично ми харесва. Когато имаш подрастващи и да качваш горе, това по принцип съм видял и аз лично като опит и като кой в чужбина, когато съм бил. Така се прави. Вече доколко ще се развият качествата и ще помагат на мъжете, от тях се зависи. Що зависи, благодаря на Веселин Станков. Още веднъж честита победа на Спартак. Това беше всичко в залата на Първа езикова гимназия, където Спартак разгроми Левски с 40-25. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на BeOne BeSport TV.